Здравей, България! Слави Бинев ни е на гости в качеството му на председател на Федерацията по тайкондо. Добро утро, добре дошъл. Здравей. Добро утро ви от мен. Няколко интересни неща по един, на пръв поглед, специализиран разговор, обаче с много любопитни нюанси. Първо, че страната ни ще бъде център на световни европейски първенства и състезания, доколкото разбрах. И другото е, че току-що или скоро се върнал от Иран, които аз мислях, че са им много интересна ядрената програма, много напред си по тайкондото, едни от най-добрите. Те са в топ-3 в момента. Между другото, всички, които ми се обаждаха там, ме намираха. Питат, в момента, в който разберат първо програма. Нещо, което ме питаха за ядрената програма. Ами не знаем за тайкондото. Иран тайкондо, и тайкондо... Иран са, може би така, една от топ-3 силите. Нали? Ако сложим Корея, Китай и Иран, това е битката, нали, на първите три. Те са страхотни войни. Между другото, нашия отбор тренираше с Хади Саид, които всички знаят, че той е два пъти олимпийски шампион, един път бронзов медалист в две различни категории. В смисъл, това е, може би, една от най-големите легенди в тайкондо. Изключително обаятелен човек също така. Каквато е всяка голяма спортна звезда, което е изключително важно, защото ние не само трябва да се опитаме да направим един скок напред в развитието на тайкондо и в развитието им като личности. Нас защо не пуснаха там? Ние къде сме в класацията? Нашия отбор е отишъл заедно с техния... Те тренират в момента с националния отбор и техният национален отбор ще дойде на София Опен тука и ще останат да тренират националния им отбор, ще останат да тренират с нас на Спорт Палас. Това е... Към нашия отбор ли са така отворени? Има ли тренировки съвместни? Така, бекграунда на цялата тази история е свързана с тренера на националния отбор, който благодарение на министър Кралев е вече натурализиран българин. Той дойде като състезател за 80 кг, но тъй като наистина баща му е дълги години тренер на националния отбор на Иран и всъщност той направи всичките големи легенди, аз реших, че е много добре той да поеме и длъжността на тренера на националния отбор. Наистина е изключително професионален атлет. И разбира се, той се консултира непрестанно с баща си. Баща му беше през цялото време с мене, докато бяхме в Иран. Той е един от така най-уважаваните хора в спортния свят, да го наречем. Хади Саид също беше през цялото време с нас. Наистина, уважението към спорта тайкондо е много голямо, тъй като той е национална политика там. Там има около 1 милион и половина активно трениращи, а заедно с тези, които са се отказали, са някъде около 4 милиона. И те колко се разславили? Да? 85 милиона. Има достатъчно. Но той е вкарано в военната програма, вкарано в учебната програма и наистина са... Там е... Просто, нали знаете, всяка страна си има така... Училище ли? Да. О, да, там е един от световните центрове по тайкондо. Те имат, например, от тяхната централа, освен залите за подготовка, специалният доджанг, на който се провеждат по-големите състезания. Там тече непрестанно една професионална лига. Примерно, както футболната лига тече, примерно, тук, там тече тайкондо лига, която е изключително важна. Те имат хотели вътре в тайкондо центъра, имат съответно ресторанти, диетолози, разбира се, медицински център, имат университет вътре. Обзето, той е подобен на Кокилон, разбира се, в много по-малки размери, Добре, подготвителният лагер там, ясно. Тук обаче какво предстои? Европейски, световни първенства, турнири, тука, кога? Сигурен съм, че общо взето не са се случвали такива неща в други страни до сега. Да не онлайн само. Не. Както виждате, между другото, аз съм с бач протектор, нали, което в Корея е изключително важно. Тъй като там, вие знаете самите, вие пуснахте репортаж сега за проблема с маските. Нали, тъй като всеки... Кажи, какво е това? А това, разбира се, това е когато носиш, това е zero virus, той предпазва не само от коронавирус, той предпазва от всякакви други заболявания, свързани с вируси. Корея, всички, които по принцип се грижат за хората си, Корея, знаете, че е една от първите страни в иновациите. Пак не съм разбрал, кажи ми подробно. Това е нова разработка, това между другото е одобрено от нас и от Health Organization, но ще, разбира се, две за вас. Защото това се препоръчва на хората, които работят на представяне с хора. Всички, които са на първа линия, задължително... Благодаря. Обясни ми какво би трябвало да прави. Надявам се, че го прави. Ние ги караме в момента заради европейските правителства, защото трябва да подсигуриме нашите хора. И всички, които се грижат за своите хора и... Чакай, да не излезе реклама сега на някакъв продукт. Така ми казаха да го покажа. Аз го показвам веднага. Да. Добре. Падна ли това? Извинявам се. Микрофона, друга марка е на микрофон.
прощавай. Добре, разсеяхме се за тайкондо, си говорихме, ние почнахме да те разпитваме за... Не, това е бъдещето. Всички, които се интересуват от здравето на своите хора и разбира се, следят иновациите, това е изключително важно. Значи това, имайте предвид, че това е нещо съвсем нормално. Едно време амулетите също се съдържали най-различни чесън и всякакви други отблъскващи вирусите неща. Между другото, те не са били само за украса. Благодаря ти, че не дойде с чесън. Кажи ни тук какво ще се случва в България. Европейско, световно по тайкондо. Сериозно ли? Имаме европейско първенство G4, което е най-важното. Това е за мъже и жени. Имаме европейска квалификация, която е още по-важна. Тъй като тя, трябва да ви кажа, бихме се жестоко да я вземе в България, тъй като все пак от дома и страните помагат. Ние не сме били до сега на Олимпиада и се моля на Бога да наистина да ни покрие този път, защото има и спортен шанс, който не трябва да се забравя. Имаме след това световен ханмадан в България, което е най-големия фестивал. На него се очаква да дойде заместник-председател на Международния олимпийски комитет, мистер Ън от Сингапур. Заедно с още няколко членове на Международния олимпийски комитет. Какво и къде може да се гледа? Ние сме партньор Нова телевизия на някои от тези на всичките. Не с дружок, ние сме били. За тия, на които сме партньор, за тях ми кажи. Ами, световното първенство след това за къде? Това е най-големия форум. Между другото, тук ще се изреди абсолютно всички големи светила на бойните изкуства въобще, тъй като Куки Вон. Центъра, в който премиера също така бе удостоен с девети дан, е центъра Куки Вон. Всъщност, той не е само по тайкондо, той е на всички бойни изкуства в света. И това е най-големия боен център. Така че тук ще дойдат и председателя, новоизбрания председател, с който сме били заедно конгресмени. Ние заедно сме работили с него и преди това се познаваме. Председателя на Куки Вон, Дун Соп Ли, който бе избран точно преди един месец. Ще бъде Хапкио Джон, който е шефа на борда на директорите, в който присъствам аз за първи път, нали, не кореец е вътре. Така, разбира се, да, за първи път. И ще присъстват края на месец май, на месец март, пристига и председателя на професионалното тайкондо, мистер Банк. Това е малко по-официозната и официална част. Само светила. Спортната. Олимпийски световни шампиони. Няма да има други. Кога хората ще могат да гледат и да се насладят на умението, които ще представят вашите състезатели? Още тази седмица започва един от най-силните международни турнири, София Опен. Следващата седмица, края. А пък Европейското първенство ще бъде средата на април. Европейската квалификация ще бъде средата на май. Международният фестивал, в смисъл световният фестивал Ханмадан, ще бъде сигурно юли месец. А световното първенство по тайкондо, което ще бъде август месец. То винаги е август много месец. Много ли бой ще едем? Или не? Това е важно. Само да ви кажа, не знам дали така... Вие знаете във всички случаи, защото така, хората, които най-много са ни отразявали, е Нова телевизия. Нашите успехи, разбира се, защото това са български успехи. Аз трябва да ви кажа, че България вече на картата на Европа е в топ 3 също. Так, или в къде? Топ 5, да речем. На картата на Европа. За жалост, това е баща му на Фързат, който е посредата. Това е шефа на борда на Куки Вон, Хапкио Джон. Парк Сунам, почне председател на Европейската федерация. Наведно само ти си европеец тук, да? Да. Това, което ни каза, къде се намираме на картата на света? Ние на картата на света, за жалост, Влади, когато взе бронзовия медал в Муджу, Корея, което беше наистина грандиозен успех за България, защото това беше пробив, първият световен медал. След него Александър Джорджев взе златен медал за кадети, Кристиан взе бронзов медал за кадети също. Тоест, ние вече взехме от някой... Шанс за олимпийска, каквото имаме ли? Ще знаем този, ще имаме отговор на този въпрос след 2 месеца. Да, добре. След 2 месеца и половина. Моля се на Бога да имаме, защото това наистина ще бъде един исторически момент за България. Добре, благодарим. Ще следим всичко. Благодарим ти. Разказа ни Слави Бинев за това, за иранската ядрена програма друг път. Разбира се, жив, да. Жив и здрав. Благодарим си и си носете наистина, за да може да предпазвате не само себе си, но и хората.